Това има предвид, че когато има състезание, винаги има победители и победени. Първите си тръгват с купи, вторите с спомени. Но аз си мисля, че не това е най-важното. Доколкото разбрах, в рамките на тези 3 дни, близо 800 км, сте преживели всичко възможно, което може да преживее един офроуд боец. Мисля, че всеки един от вас спокойно може да попадне в някой от сценариите на филми като Jurassic Park и нещо подобно. Разбрах, че имало и много дъжд, и много вятър, и водни стени, и много слънце, и всичко, което се нуждае от офроуда. Надявам се искрено да сте се забавлявали, а това, че има победени и победители е съвсем нормално, мисля, в едно състезание. Така, аз искам да започнем с официалната церемония по награждаването. В клас Хоби на първо място от същият отбор Диан Димитров със същата машина. Диане, честито, заповядай. Честито и на вас, благодаря ви. Така, и първият в този клас експерт е Галабин Колев, MG Racing. Галабин. Имате 10 секунди за... Победителя в клас АТВ, Момчил Великов, Кавасаки, Бяла Рейсинг. Честито за призорите, които са на подиум, аплодисментите са за тях. Така. Честито, господа. И отиваме към клас трофи. Тук Николай Колев ще ми съдейства при връчването на наградите. Те са от Добрич, сам патрон и са първи в трофи във Варна Офроуд. Това са Дамян Жолов и Валя Николов. Честито на призорите и още веднъж благодарности за Николай Колев за изключителния труд, компетентен труд, който беше изключително важен при организирането на трасето за битката в трофи дисциплината. Господа, честито! Често на един своеобразен юбилей по време на тази церемония, по време на това състезание бих казал. Не кой да е, а една дама записва своето 10-то юбилейно участие в своята кариера. Даниела Янчева получава специална награда по този повод. Това е страхотен повод. Това е съвсем сериозно постижение. Виждате наградите, какви са, не ги обявявам, те се виждат достатъчно добре. Така, Дани, остани моля те на сцената. Даниел, още мъничко, защото имаме още една специална награда, искам да връчим. Имаше хора, за които времето, докато търсеха трасето, се превръщаше в бране на гъби. Тук имаме една специална награда за най-големия следотърсач. Николай Николов Таргета. Не, че се е губил, но обръщаше внимание и на гъбите по време на състезанието, в което няма нищо лошо. Заповядай да получиш специалната награда от нашите организатори. Няма нищо лошо, да го казваме по никакъв начин. С някакво лошо чувство, мисля, че това е част от офроуда. Аплодисменти за двамата. Ето ви и гъбките. Сега тук става малко напечено с другите класове, защото отиваме вече в генералното класиране, където има пилот и навигатор. Предлагам ви да започнем с отворения клас. Победителите в отворения клас: Евгений Младенов, Цветан Цветанов, Нисан Патрон, Рейсинг Мания, ТТВ. Честито и на тях, и на останалите два екипажа. Честито, господа! Честито! Тук вече се получават специалните поздравления, които започват с Дъртю. Така, отиваме в класа на УТВ-тата. Това е Т3 клас официално, ако трябва да говорим за официално. Crazy Fox Гочев е клуба, а човекът е Николай Гочев. Ники Гочев. Тук нещата като че ми бяха предрешени. Няма ги третите. Още веднъж ще припомня, че това са Еди Багдасарян и Краси Колев. Те трябваше да са на трета позиция, за съжаление не присъстват на церемонията. Клас Т2. Победителите в клас Т2. Те са от АСК Добруджа 4x4. Бяха в Митсубиши Паджеро и се казват Христо Калинков и Ива Бонева. Честито на Ива, честито и на Христо Калинков, който отсъства от церемонията.
Това са първите 3 екипажа в клас Т2. Честито! Господин Райчев, благодаря ви. Честито! Венелине, продължаваме с теб, имаме да връчваме награди в клас Т1. Първите в клас Т1. Те са представители на клуб Rally Raid BG. С Mitsubishi Pajero водеха битката и я изводиха прекрасно. Руси Русев, Руслан Трифонов. Това са победителите в клас Т1. Руси и Руслан, очакваме ги на... Така, време е за снимки. Честито! Уважаеми участници, уважаеми гости и приятели на офроуда, стигнахме до генералното подреждане. В оверала, в крайното генерално подреждане, на трето място са представителите на Добрич: Атанас Пиридонов, Даниел Месчиев, Нисан Патрол. Венелин Градев връчва наградите. На второ място Rally Raid BG е клуба, Mitsubishi Pajero е машината. Втори в крайното генерално класиране Руси Русев, Руслан Трифонов. И ни остана единствено да обявим първите в крайното генерално подреждане. Рейсинг Мания ТТВ, Нисан Патрол, Евгений Ладенов, Цветан Цветанов, крайното генерално класиране на първо място. Господа, честито, тези аплодисменти са за вас, за отличното представяне. Връчването на наградите на най-добрите в по-голямата част от класовете. Уважаеми участници, аплодисменти, разбира се, за призьорите. Скъпи гости, състезатели, механици, моментът е тържествен. Сега е времето, когато победителите тържествуват. Защото победата е на лице. Трите дни, наситени с драматизъм, дадаха на всеки неговия финал. Финалът е достигнат. Всеки водеше своята собствена битка. Дали е успешна? Да, категорично. Ние от организационния екип поздравяваме финиширалите и да ги аплодираме още веднъж. Всичко това не би се случило, ако ги нямаше хората, дали времето си и труда си, за да осигурят организацията по протичането на състезанието. Нека да изкажем своята огромна благодарност за нашите приятели. Това са приятели, които ни подкрепиха. ВР България, БЕЦ 99, Гладиатор Офроуд Техник, Куперен център Катко, Варна Моторс, както общините Варна, Добрич, Аксаково, Суворово, Балчик, на нашите домакини, курортен комплекс Албена, хотел Гергана. Благодарим ви. Да поздравим официалните лица, представителите на федерацията, господата Александър Ковачев, Галян Господинов, Кристиян Тодоров, наблюдатели от БФАС, Георги Драгиев, това е наш съгражданин и приятел. Официално закривам състезанието.